Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа монтаж на коса, която е много сполучлива за дънен рибалов на шаран. Значи за това са ви нужни протеиново топче, една игличка, която се нанизва на косама, един стопер, една кукичка и парче месина или плетено влакно. Така, да започваме. Значи, първо се прави едно ушенце или клубче, не знам вече точно как се нарича. Ето го. Виждате го, трябва да го направим по-малък. Така. Това си е по мой начин, може да сте го виждали и по друг начин, но аз си го правя така. Една ножичка изразваме отрастъка. Така. И вземаме си кукичката. Много елементарен монтаж. И е много сполучлив. Значи, ето е кукичката. Задължително трябва да е такава с дупка отгоре. Значи, се прекарва от задната част на кукичката. Е така. И вече се определяте колко да ви е остатъка. Аз по принцип е така правя. И това ми е достатъчно. Толкова стои. И правим колкото си искаме на мотки. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем намотки са достатъчни за моята кукичка. И прекарвате пак от задната част на кукичката, другия край, и дърпате. Ето. Така изглежда. По-точно от предната част ще е по сполучлива. Ето, това ни е монтажа. Сега да прекарваме топчето. Аз винаги един плаващ и един потъващ използва. Това ми е потъващия бананов аромат и много, много сполучливо. Пробвайте се на банана, прекалено много удари ще имате. Така. Ето ни е игличката. Прекарваме. И използвам един плаващ. Това също е банан. И е супер, защото това топче, като пане във водата, се образува около нея един облак. И привлича вниманието на рибата. Ето, ушенцето. Нанизваме го така. Това е съвсем по аматьорски начин.
Ако имате забележки, пишете ми долу на коментарите. На всички, абсолютно всички мога да отговоря. Ако имате въпроси, ето ни е стоперчето. Не знам дали се вижда. Прекарваме го от тук. Ето ни го монтажа. Това ми е много сполучливо. Супер монтаж. Използвайте го, ще имате резултат. Мерси много. Ако ви хареса видеото, ударете по един лайк. Абонирайте се в канала ми за повече видеа. До чуване и до виждане. Ще ви чакам коментарите за монтажа. Благодаря. Чао!